Сега, както ви обещах, преминаваме към тържествената част. В самото начало ще връчим най-голямата и най-престижната награда на Академията за мода. Тя се дава на личности, които имат особени заслуги в областта на модния бранш у нас. И така, време е да разберем кой ще бъде носителят на Златната игла за 2006 година за цялостен принос. Отличени с този приз през годините са забележителни дизайнери, като Жени Живкова, Мария Неткова, Натали Генова, Васко Василев, Йорданка Чернаева, Дарья Манченко, Иван Чалъков и много други. За да обяви името на отличение и за да връчи наградата с Златна игла за цялостен принос, при нас ще поканя на сцената госпожа Светлана Лечкова. И така, Златна игла 2006 на Жана Жекова. Добър вечер. Модата, която вече наричаме осмото изкуство, също заслужава своите награди, а всеки творец заслужава своите 30 секунди слава, поне толкова. Благодаря ви, че ме уважихте с тях за пореден път. Благодаря на Академията за мода за високата оценка. Специални благодарности на моя всеотдаен екип, начало с моделиерката Таня Йорданова. Благодаря много и на публиката, на моите почитатели. Пожелавам ти да получиш още много награди и всички да ги изживяваш по начина, по който си изживяла първата. Дами и господа, аплодисменти за носителят на Златна игла 2006 за цялостен принос Жана Жекова. Благодаря. А сега нека нагледно да се убедим в таланта и невероятния креатизъм на Жана Жекова като дизайнер. Моделите в последната й колекция се отличават с виртуозна ръчна работа и с изкусно обработени висококачествени естествени материи. Нека да ги видим сега на нашата сцена. Put your hands on me.
Dun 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 dun